Доктор Татяна Ганчева влиза в битката за кметското място в Свищов като независим кандидат. Това стана ясно на нарочна пресконференция, свикана лично от нея, която даде заедно с колегите си от групата Обединение Промяна Ангел Гецов, адвокат Калин Костов и Васил Илиев. От своя страна всичките анонсираха пълната си подкрепа и решението на доктор Ганчева да влезе в битката за кметското място в Свищов като независим кандидат, зад който ще застанат доста и различни политически партии и организации. Мотивите, които са довели до решението на доктор Ганчева да влезе в битката за Свищов в края на октомври, са проведените от нея множество разговори с различни групи хора, които са видели в нея надежда за промяна в Свищов. Благодаря ви, колеги, за думите и оказаното доверие. Искам да благодаря и на всички хора и всички тези групи от хора, които също като вас се обърнаха към мен с надеждата си, с очакванията си, в желанието си за промяна на живота в нашия град и в нашата община в името на едно по-добро бъдеще за всички нас. Аз приех тяхната подкрепа и приемам предложението да бъда кандидатът за кмет в община Свищов със следните мотиви. Считам за свой дълг да оправдая доверието на хората, да оправдая вашето доверие, да оправдая очакванията на всички тези, които имат желание и ще се борят за промяна. Имам силната воля и желанието тази промяна да се случи и вярвам, че това може да стане с промяна в стила на управление и промяна в цялостното отношение към проблемите на хората, което те заслужават. Считам, че е въпрос на упорит труд и съм убедена в това, че може да стане в екип, който ние сформираме. И ние ще сформираме такъв отбор. Аз съм лекар и ще бъда винаги лекар. Грижата за здравето на човека е основно за мен. Но здравето е не само отсъствието на болест или недъг, а здравето е състояние на цялостно физическо, психическо и социално благополучие. И разглеждайки го като такова в целостта му, аз го поставям в основата не само на своята професия, но и на цялостната си дейност. Поради това аз реших да поема по този път. От своя страна, колегите на доктор Ганчева в групата Обединение Промяна също изразиха пълната си подкрепа към нея в решението й да се кандидатира за кмет на община Свищов. Едва ли може да се каже нещо повече след тези думи. Доктор Ганчева, това, което мога в личен план, като човек, като общественик, с хората, които ме познават, които са делегирали доверие, аз съм зад вас, ще помагам с каквото мога. За мен е важно отборната игра, за мен е важно това град Свищов и община Свищов да се развива по-добре. И мисля, че вие сте човека, който може да върне Свищов там, където му е мястото, а именно в редиците на първите, не само в България, а и в Европа. Изключително съм щастлив да присъствам и участвам в тази пресконференция. Искам да благодаря на доктор Татяна Ганчева за това, че прие да води отбора, знаейки колко и коства това в личен план. Но единствено по този начин ние заедно можем да върнем надеждата, че Свищов го чакат по-добри дни. От името на политическата формация, която представлявам, Република БГ, искам да споделя, че след срещи с нашия лидер, след срещи и решение на цялата структура, ние няма да правим номинации за кандидати за кметови. Аз с всичката си сила, енергия, знания ще се включим в обединението, което ще формира зад себе си доктор Татяна Ганчева. Имаме независимата кандидатура на доктор Татяна Ганчева, имаме примера на обединението, имаме първия пример, в който партиите застават зад личностите. Мисля, че това е пътя
И Свищов като един от първите ще даде пример за това. От Обединение Промяна обясниха още, че ще изчакат изтичането на крайният срок за регистрация на партиите в Централната избирателна комисия, който е 9 септември, и няколко дни след това доктор Татяна Ганчева ще представи и целият отбор, заедно с който ще влезе в състезанието за доверието на гражданите на Свищов и 15-те населени места в общината. От своя страна пък, четвъртият представител на Обединение Промяна, адвокат Калин Костов, който вече обяви намеренията си да се кандидатира лично за кмет, но само при условие, че получи подкрепа на целият реформаторски блок, оттегля строго партийната си кандидатура и така най-голямата партия в блока, каквато е тази на Меглена Кунева, заедно с колегите си от БНД, твърдо застават зад независимата кандидатура на доктор Татяна Ганчева. Костов обясни още, че решението му е продиктувано от девиза, който стои изписан и върху сградата на Народното събрание: „Съединението прави силата“. Повече от ясно е, че общината има много по-широк облик и не бива да бъде затваряна тясно партийно в даден политически периметър. Потърсихме начин да кажем на Свищов, че е възможно едно голямо обединение и да предложим един експертен профил на бъдещото управление на община Свищов, който експертен профил да бъде въплатен от човек с не само професионална компетентност и безукорни морални качества. Можем да посочим подобно лице и можем да застанем с чиста съвест зад неговото име и да кажем, че макар всеки един от нас да има своите собствени качества и своите собствени симпатизанти, ние можем да ги подчиним на общия интерес и да намерим едно обединение, което да бъде по-голямо от всички нас. Стигнахме до извода, че доктор Татяна Ганчева би могла да бъде фигурата, която да въплати всичко, в което ние вярваме. Доктор Татяна Ганчева е човекът в качеството си на кандидат-кмет, който ще поиска от името на вас, гражданите, управлението на община Свищов, за да върнем община Свищов там, където е мястото, именно сред първите.